Здравейте хора, това е 11. Аз не искам въобще не иска. Това е нещо, което е мнение, може да трябва, защото се опитах да го направя, но с телефон, защото съм на PC и зато, като знаете, мониторите нямат камера и също нещо ми се направя не иска се направя пробил в Microsoft, а не така на брат ми. Това вече го направих и има всички хора, които се абонират за мен, ставам успех и да са готини. Само това за мен. И първо така, естествено, отиваме в Microsoft. И ще става се променя си каче на разкривам клински Майнкрафт. Майнкрафт ще е новото. И се написа логин. Не. Microsoft логин. Логин. Искам create your account today. Sign in. Puna цъка create your account. Personal account. И може да си спискам искам. Аз съм Ир. Там снимам видео. Каза 5 словари да, мама, но сега снимам видео. Yes! Не! Нещо Едимон. Это Ирс. 9, 5. Едимон. Елма. Точка. Еди. Айде ре! Еми няма да направя. Edimon.mon.bg. Не, или просто аз си се влеза в намайка ми. Напърво се отида в профил. На това не. Това, което искам да влезе на... Искам да влеза тук. Аз поставям Microsoft Mine. И искам си на Microsoft аккаунт. Искам влизане. Да, това искам да напиша. И влизане. И влезнахме едно сега. Да направим нещо. Мани бе това. Отивам в моя аккаунт. И почне. О боже, аз да не влизане. Колко пъде влизане за влизане. Не мога да бъда. Ето. Не мога. Доста. Но тъпо. Добра. Хубаво добра. Еми, хора. Хора. Да не видим Google Translator. Хора, само направих. За много обичам съм някой от папа ми. И тъй казва си Fit Pro и си казва може да се махне китайския малко, но сега мога да телефонче. Не мога да го включа, защото няма батерия
и сарстатската му е при баба ми. Но това ми доказа и сега тайто написан някакви си струтики и нито написан написан треска. Превод на словански. Треска. Б. Б. Да, мамо. Окей, но сега снимам видео. Написа цялата. Аз която писа тук. О, Боже! Ето се повтаряме. Да. Боже, какво да написа Википедия? Windows. Да, Windows. Windows. Не си представям така. Дионинго. Как се? Дио. Боже. Дио. Не. Дио. Двойно масло. Двойно масло. Знаме какво е Дио. О, Боже. Преводна кратко. Дионинго. Дионинго. Тест по английски Дионинго. И това беше. Абонирайте се за това, и чао!